Здравейте, приятели! Както виждате, днес ще играем на Lolhop Kula. Аз вече съм много добър на Lolhop. Вижте ми новото скинче, много е сладко, нали хора? Нищо, че ми бъгната шапката, ама отпреде окей. Хора, вместо да минаваме от тук, сега ще ви покажа колко съм добър. Можем да направим просто тъй. Готово. Айде, пътеките. Чакай, че не се нагласих. Айде, пътеките. Айде, пътеките. Така, ще минем, хора, ще минем. Чакайте, че не се мечва и направо. Много ме е страх. Чакай, искам да се опитам от тук. Не от нобския начин. Супер изи, бро. Нищо не направих. Айди. Нищо не направих. Направих най-голямата простотия, създавана тази година. Дори по-голяма простотия от Brainrot. Добре, да поне съм на второто. Айде. Вижте колко съм добър на Lolhop. Дори не съм се напрегнал. Когато минем тази игра, приключва видеото. Ето, така. Нищо не направих, така, ужас. Нищо не направих, така. Нищо не направих. Между другото, настрани не съм пълно про. Минавам го от поне третия път, те да знам. Вау! Колко лесно! Отивам и тук и всякъде сме. На ръба на връх Еверест. Воу! Супер изи! Бро! Ужас! Ужас! Не искам да е така! Оф, Димитър пак ме е извънял. Братовчеде, снимам видео, брат ми, бе. Добре. Оф, сега пак по ли ме звъниш? Оф. Хора, чайте да му напиша, че... Извинявам се, че прекъсвам, ама... Трябва да му напиша. Тук миналото видео му го пратих, защото на него не му го дава и в YouTube. Стига, бе, брат! Снимам видео. Ще ти звънна. Така. Стига, бе, хора, какво става с батерията ми? Чакай, буксата ми пак ли се е извадила? Трябва светна лампата. Чайте светна лампата. Все пак ме пита за какво снимам. Нямам време. Ще ти се обадя. Айде, стой си. Ще ти се обадя. Сега пак трябва да почнем колата от начало. Ние без той се прибихме като кучетата. Пак ли някой умря, бе, брат? Не, няма да минем от нобския път.
Направо и тук минаваме. Супер изи, бро. Супер изи, супер изи, супер изи е в началото. Гледайте го това, гледайте. Той дори не е лоу хоп, бе, брат. Той просто се качва на стената. Така. Тойлет, ще бъде тойлет. Брат, минава се оттам, нубовете минават оттам. Протата минават от и тук. Защото аз съм про и няма да стана... Брат, кошка ли да спрем да се блъскам? Майко, той... Кога го направиха? Тъс игра от кога е направена, че да я видят прескачанията. Окей, чакайте. Чакайте, не мога да се наглася заради този. Гледайте го. Айде. Уи. Супер. Се справяме, хора, нали? Ако мислите, че се справям супер, оставете по един лайк на това видео. И също така, ако искате още да правя видеа, защото с YouTube канала няма какво друго да се прави. Ако искате още такива забавни моменти, абонирайте се с камбанката и лайквайте. И за англичаните да кажа like and subscribe. Окей. Казах го само за англичаните. Защото някой... Нали, има англичани в YouTube канала ми, които също слушат. Които също ме гледат. И все пак и на тях трябва да кажа да се абонират. И те на български няма да разберат. Абе, хора, толкова ли не можете... Два лоу хопа настрани. Толкова ли е трудно? Не. Направо се побъркам, бе, брат ми. Уи. Мале, тъс по какъв начин се приби направо. Ужас! Шкибиди, тойлет, шкибиди. То се още ли тук, бе, брат? Аз той го минах от първия път. Нищо ни направих, така. Уи. Айде, пътеки ти. Къде се прибих аз, бе? То и аз не помня. Мисля, че и тук се прибих. Да. Тук. Не точно тук, къде. Тук се прибих. То сиди тук като някакъв бездо. Още един път. Добре, поне паднах близко до там. Мале, хора, ако знаете той колко ми е трудно. Някои неща са ми... Ще да кажа, че някои неща са ми много лесни, ама паднах. Добре, днеска ще остане ли? Добър ден. Уи, айди пътеки ти. Уи. Сега ако Димитър Цанов джойне, направо ще му щепа главата. Уи, не, смисъл той сам ще я счепи в стената, защото той не може лоу-хоп. Те да имаше някакви чекпоинти. Добър ден, как спа? Така. Шкибиди Боби. Има 100 000 пъти по-добри на лоу-хоп от мене. Опитах се да направя по този начин. Ама мързи ма да минавам оттам, ще мина от тук. Защото ма мързи оттам просто. Нали разберете? Брат, гледай колко са слаби. Не могат да направят
2 лоу-хопа напреде. Ама напреде, не настрани. Това вече е супер изи. Откъде минават се? Какой книг? Какой книг? Не, аз там не минавам. От тук ще мина, защото не мога оттам. Брат, кога ще направя нещо? Добър ден. Така, как спа? Добро утро, никога. Уи, айде пътеките. Мале! Мале! Майко! Как се приби по този начин, бе, брат? О, my goodness. Най-сетне, бе, брат ми, бе! Успях ми, бе, брат ми, бе! Сега, ако я минем... Ако накрая има нещо гадно... Не, това е невъзможно. Брат, трябваше ли да ме блъскаш? Не! Не! Много ми хареса това, което ми направи. Толкова съм благодарен, че го направи направо. Аз се чудя, ще се кача или днеска. Добър ден. Ама, братовчере, нема да се разберем така, брат ми. Нема да се разбереме да ме буташ до края на живота ми. Защото аз си дам. Така, тук съм. Ако пак ме бутни. Направо... Не, няма да стане. Не, няма... Не! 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 Няма! Не! Махам се! Не! Махам се! Махам се! Не! Той иска да ме убие! Не! Не! Най-гадният човек, който съм виждал. Значи, сега. Махни се. Така. Ако искате втора част на това нещо, абонирайте се за канала, лайквайте и да кажа на англичаните. Like and subscribe the video and bye. Хора, чао!